Музика Маестро Пейо Пеев. Вчера я опипах циците. Казвам се Соломон, обичам да рисувам. И момичетата. Коя е тази красавица? Върни ми, бе! Стана ли? Стана. Когато правиш секс, оная работа се променя. Доволен ли си? Да си ходи ли? Или да танцуваме? Много си красива, като актриса в филм. Какво прави вречето дума? Махайте се на секундата. Те се отървем от тия. Захраквам там, където е мястото. Прияти звездите. Спокойно, след мен. След мен. Какво става, бе, момчета? Защо не спите? Слизате бързо! Макмилена! А чудовищата дебнат от всяка сянка. Ти огряваш всеки тъмен ъгъл със светлина, надежда и любов. Никой няма да те оставя. Обещавам.